Здравейте, потребители на VBOX 7, аз съм Манячето и това е моя евент в неделя. Ето, само толкова сме, не него. Всички чакат. Принципно евента го правя от по-късно, от 12:30, но сега има повече хора и реших сега да го направя. Я да видим колко хора има. 35 човека. Сега ще мятам XP и сега почвам да мятам по-хубавите неща. Мятам такова, какво друго да им мятам? Ходим нещо. Вълк, кошка, крава, овца. Я селени ще името, бе. Взема редко, ще. Ето ви диаманти, ето. Сега само да изчупа тия погледите, защото ме дразнат. И да, IP на сървъра пак ще има в описанието. И линк към сайта ще има в описанието. Моля, регистрирайте се в сайта и гласувайте за анкетата. Искате ли да рестартираме сървъра? Да намалим малко звука. Да, и в тия честове, ето какви итеми има. Ето това са итемите. Ето ги. Тук има итеми за почники. И в най-крайните честове има всякакви други итеми. Да. Мисля, че така по 16 им е добре. Да има за всички. Така, на този евент мисля да метна един сет на 30 лева, къвто се падне. И един меч на 30 лева. Да, и мисля сега да ги чакам. Още 4. Защита. Ако целият огнена защита ще е много гадно. Да, гаден ще е сета. Много гаден, прекалено гаден. Няма значение. Още един. Защита 3, така е по-добре. Опа. Късметли са.
И да, кой се опитва да ми рекламира сървъра? Право е, нещо такъв. Айде, елате тук по-надолу, елате. Колко бързо ги взеха. Мале. Да, и това е